Здравейте! В това видео искам да си припомним отново как може да определим размера на микроорганизмите с помощта на окулярният микрометър. Когато става въпрос за размери, вече знаете, че бактериите отново ни удивляват. В техния свят съществуват едновременно джуджета, които имат размери от 0,1 до 0,2 микрометра, например на микоплазмите или представители на олигокарбофилните бактерии, а същевременно има и гиганти, достигащи до размери над 500 микрометра, каквито са, например, представителите на род Saprospira. Не може да не споменем и абсолютният гигант, бактерията Til Margarita namibiensis, с многозвучното поетично именование Сярната перла на Намибия, която достига до 750 микрометра дължина. А това може да се види дори с невъоръжено око. Но в света на бактериите да си голям обикновено не е добре. Това е свързано с повече негативи, отколкото ползи, поради което средните бактериални размери, знаете, варират от порядъка 2 до 10 микрометра. В тези случаи, когато се разполагате с окулярен микрометър, вие може да определите техните размери, малко пипкава работа е, но сега ще ви покажа как става това. Спомнете си, че те винаги работеха заедно. Окулярният микрометър, един обикновен окуляр, всъщност не толкова необикновен, и обективният микрометър. Достатъчно да поставим окулярния микрометър на неговото място, да сложим предметното стъкло с натривката от микроорганизми, чието размери искаме да определиме, но всъщност не сме готови. Причината за това е, че трябва да ги калибрираме. Пак казвам, те винаги вървят заедно. Защо е необходимо калибрирането и как става това, ще ви покажа ето сега. За да се справиме с измерването, отново трябва да се запознаеме с окуляр микрометъра. Както вече ви споменах, той е един обикновен окуляр, в който е вградена разграфена линейка или рулър, като виждате, че този рулър е разграфен на 10 големи единици, наречени окулярни единици или ocular units, като всяка една от тези големи окулярни единици е съставена от 10 малки окулярни единици. Изглежда като линейка този рулър и е линейка, но на практика с него не може да измериме нищо. Той ни е безполезен сам по себе си, защото просто не знаеме на колко, от каква дължина има една окулярна единица, било то малка или голяма. Да погледнем защо е така. Най-простата ситуация. Слагате окуляр микрометъра в окуляра на микроскопа, на предметната масичка поставяте предметно стъкло с натривка от микроорганизми, чието размери искате да определите, и използвате най-малкото увеличение 10 по. Виждате, че бактерията или микроорганизма, който искате да определите, заема 2,5 окулярни единици, но вие все още не знаете на колко е равна една окулярна единица. Това, че бактерията е дълга 2,5 окулярни единици, в случая нищо не значи. Объркването става още по-голямо, когато смените увеличението. Минете на по-голямо увеличение, примерно на 40 по, тогава вижте, видите, че същата бактерия, вместо 2,5 окулярни единици, вече заема гордо 7 окулярни единици приблизително. Тъй като тя не може да е пораснала за това време, очевидно нещо не е достатъчно. Очевидно не знаеме, продължаваме да не знаеме на колко е равна една окулярна единица. В живота как правим, когато искаме да определим дължината на нещо? Най-често и най-просто е да я сравниме с дължината на предмет, чиято дължина познаваме. Ето и пример. Този човек с известна дължина и малък човек, чиято височина искаме да определим. Тя е нашия окуляр микрометър, мъжът е нашият обектив микрометър с известна дължина. Знаеме за него, че е 1,80 м. Така като ги гледам, тя е 3/4 от неговата височина и много просто е да се досетиме, че 3/4 от височината му правят нейната височина от приблизително 135 см. Точно този прост принцип е приложен при калибрирането на окуляр микрометъра с обектив микрометъра. Сам по себе си казахме, че той е недостатъчен. Обектив микрометъра също сам по себе си недостатъчен. Той е вторият компонент, който трябва да използваме. Това е също едно обикновено предметно стъкло, което също има рулър, то е оцветен в случая в червено, и също има 10 стейдж юници или обективни единици, съставени от 10 малки обективни единици. Разликата обаче е, че в този случай ние знаем дължината на целият рулър. В случая най-често той е 1 мили... най-често и в случая е 1 мм или 1000 микрометра. Когато ги поставяме заедно вече в система, работейки заедно едното отгоре
в окуляра, а другото над обектива, тогава със даденият обектив ние ще видим и двата рулъра в нашето зрително поле. Остава да ги калибрираме. Да се върнем на нашия пример. Ето го калибрирането. Просто трябва да ги изравниме, така че двата им леви края, началото на двата рулъра да съвпада напълно. Знаеме вече, че обективният микрометър за даденото, предаденото увеличение, той си е 10 единици, което ще отговаря на 1 мм или 1000 микрометра. Просто може да се досетиме, че една единица от червеният рулър или обективна единица е 100 микрометра. Напаснали сме ги и виждаме, че черният или окулярният микрометър не заема цялата дължина на обективния микрометър, а е с една малка единица по-къс. Тоест, той не е 10, не отговаря на 10 обективни единици или stage units, а на 9,9. Или в случая той е равен на 990 микрометра. Много е лесно вече да достигаме до извода, че една обективна единица, черният рулър, е 99 микрометра. Ето, че вече знаеме при това увеличение от 10 по, на колко микрометра отговаря една единица на окулярния микрометър. Това, което в началото не знаехме. И ако се върнем на познатия ни пример, бактерията заема 2,5 окулярни единици. Знаеме вече на колко е равна една окулярна единица за даденото увеличение, а именно 99 микрометра, откъдето следва, че 2,5 окулярни единици отговаря на 247,5 микрометра. Това е дължината на тази гигантска бактерия. Лошото е, че когато трябва да използваме следващото увеличение и следващото и следващото, за всяко едно от тях ние трябва да повториме това калибриране, където трябва да изведеме дължината на една окулярна единица. Надявам се, че съм ви бил полезен с това кратко видео.